Българската национална телевизия, Ефир 2, Интернационал Франс Прес представят Рамбо Пета кръв със съдействието на Zaravan City Entertainment Pictures Productions. Новото хай-тек строителство ви очаква в новият Base Building Game, Sorokin Industrial Zone, зоната на комините, известна още като зоната на комините. Някои сгради нямат комини, но други сгради имат огромни комини, като например Popov Power Plant. Reunion започва скоро. Делят ни броени дни и часове, докато стигнем до Хашин Манор, VIP зоната, луксозната зона за богаташите. Лоутаун, свърталището на убийци. Заповядайте и посетете джамията Old Kishir Kulub Town. Тук ще видите архитектура от древен Рим, колонади с капители. Орлов Military Base в кооперация с SETI USA for Central Terrestrial Life, капсули и други. Пристанището Урзикстан Карго. Тук пристига нефта от Рохан Ойл. Всичко можете да намерите в Quadri Shopping Center. Сградите не изглеждат добре, но градът е великолепен и блестящ.